Здравейте, казвам се Надя Рид. Добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм създател на Академия Интегрирано съзнание и терапевт и днес искам да обсъдим една много важна тема, която е страхът от изоставяне, който реално идва от раната от изоставяне. За тази цел съм поканила един специален гост. Това е майка ми. С нея ще проведем един разговор, като демонстрираме как би могло да изглежда един такъв разговор между родител и дете, с цел осъзнаване и така малко с терапевтичен характер. Какво всъщност е страхът от изоставяне и как може да разберем дали зад този страх стои наистина рана от изоставяне, дали зад този страх стои травматично изживяване или системно травматично изживяване в детството ни. Може би за начало трябва да кажа, че първата индикация, как може да разберете дали има наистина рана от изоставяне или страх от изоставяне, това е когато се наложи да пуснете нещо от живота си. И какво имам предвид с да пуснете нещо? Най-честия и най-силният пример би било да пуснете партньор от живота си. Тоест, когато сте във връзка, партньора решава, че ще ви напусне и във вас се надига чувството оголемено на загуба. Тоест, тук нямаме само реакция на акутното напускане. Всъщност, какво представлява този оголемен страх, оголемена болка, когато ни напуснат? Това е една част е реалната болка от това, което се случва в този момент, и другата част е всъщност старата болка, която е запаметена в нас от този инцидент, който се е случвал, или много инциденти, които са се случвали, които са създали раната в нас от изоставяне. И този детски страх, всъщност, този силен, първичен детски страх се тригърва, се задейства в момента, в който мозъкът ни прави асоциация с такава сходна ситуация, като сме били малки, нали, леле, ще бъда изоставен, няма да оцелея, защото това е детенцето, като е малко. Това създава този огромен екзистенциален страх, че то знае, че без родителите си няма да оцелее. Затова се получава асоциация в акутната сегашна ситуация с старата болка, която се наслагва така като един слой върху реалността, която се случва сега. И затова всъщност изживяваме толкова оголемена и силна и с толкова голям интензитет болката си. Днес ще дам за пример моят личен живот, защото всеки знае, че първият пациент на всеки терапевт е той самият. И затова искам да споделя някои неща от моето детство и съответно да ви разкажа как това нещо като пример се е показвало в връзките ми като голяма. Не е ли нормално всеки човек да изпита някакво такова чувство, когато го изоставят? Разбира се, че когато има акутна ситуация, естествено, че това е един малък срив в живота ни, вече от зависимост колко задълбочена била връзката, но когато усетиш, че екзистенциалните ти нужди, като хранене, като спане, като концентрация в работата, като тези неща са нарушени и не можеш да функционираш в ежедневието си, никак искаш само да лежиш в леглото апатично и да ти си парализиран от страх, какво ще стане с теб в бъдещето. Тоест, ти имаш наистина екзистенциален страх от това как ще протече твоето бъдеще, как ще живееш без този човек. Нищо не виждаш, нищо не чувстваш. Тежко ти е да дишаш, нямаш интереси, страшно силна тъга и просто наистина трудно да мислиш за каквото и да било друго, освен, то става като фиксация, защо партньора ме е напуснал. И един друг такъв добър индикатор е когато се усетиш все едно като малкото момиченце, в нашия случай като жени, но това не е изключено един мъж да се почувства като малкото момченце, което е
отблъснато. Тоест, в моя случай, ако мога да го опиша така, съм имала такива изживявания, когато преди да работя и да осъзная, че имам всъщност рана от изоставяне, и след малко ще разкажем къде е произхода на тези неща. И аз съм изпитвала на себе си как колко страшно, нали, може да бъде едно такова изоставяне и колко... Значи, този човек, който има рана от детството, рана на изоставяне, такъв проблем, има нужда после от помощ, като сеанси, допълнителна помощ от човек, който е психолог. Ами, да, със сигурност му трябва психолог или някаква терапевтична подкрепа, но понякога дори просто да се валидират чувствата, че на самота, да се валидира болката, да се валидира това. Защо е толкова важно валидацията всъщност, когато изпитваме толкова силна болка? Защото ние усещаме почти, че не сме, че нещо не е реално. Как е могло да ми се случи това нещо? Аз, нали, как съм могла да изпадна в такова нещастие, в такава ситуация, в такава дупка, нали? Почти не можем да повярваме, че Депресия. не се случва. Депресия. Силна тъга наистина може да се стигне до депресия, но като цяло наистина се изявява в силна тъга. И депресия може да стане, защото депресия, какво е депресия? Пресиране буквално на емоциите, на чувствата, и ако нямаме шанс да споделяме и да се отпушва този вентил и да излизат емоциите, нали? Ако трябва да плачем, да плачем, ако трябва да споделяме. Просто, нали, първата фаза на тази тъга е да се сподели, да се отпуши, да. Сега нека да поговорим малко за това как всъщност една травма би могла да се появи в едно детенце. Нали? Защото мисля, че това е важно за родители, за бъдещи родители, за обществото да знае, че не е нужно наистина да се срути целият свят в живота на едно детенце, за да се травмира. Нали? Говорим за голямото в този случай, когато има наистина може би единичен шоков инцидент, нали, катастрофа, смърт на родителя или наистина единичен шоков инцидент, но също така толкова силно може да се отрази системното травматизиране на... Примерно, ще дам един такъв безобиден пример, много типичен. Нали, ако има 2 деца и родителя казва на едното дете постоянно, толкова ли не можеш да си като еди кой си? Нали? Как така, толкова ли ти е трудно да се справиш ти, за нищо не ставаш, брат ти е толкова по-се старай. Нещо от този сорт. От друга страна може да... Нали, травмата не е винаги нещо, което правиме като родители, но може да бъде отсъствието на нещо в живота на детето. Тоест, когато в живота на детето липсва гушкане, липсва внимание, липсва емоционална свързаност от страна на родителя, тогава също, нали, тук вече говорим за изоставяне, така емоционално изоставяне, отбягване от страна на родителите, и причините могат да са различни. Може родители да са много любящи, да са много грижовни, но да работят много. Може да има един родител да е примерно да страда от алкохолизъм, може да има други такива съпътстващи, може да има болен родител или някакви такива обстоятелства, в които детето просто да няма възможност да се сближи или с единият, или дори с двамата родители, и да се чувства, че има някакво значение в този живот. Защото за децата, само да вмъкна, че всъщност за децата е много важно като малки да бъдат чути, да се усещат видяни, да усещат, че имат значение. И е абсолютен мит, че ако предаваме на детето си значение и му показваме, че нали, той има стойност, че ще го разглезиме по този начин. Всъщност, ако му взимаме тези неща, ние му взимаме усещането за стойност, и то никога няма да намрази
родителите си, като е много малко. То ще намрази себе си. Защото децата, за съжаление, винаги изхождат от себе си, като са много малки. И когато родителят постъпва или не постъпва, всъщност детето много лесно може да развие убеждение като аз не съм достатъчно добра, аз не съм важна, аз не мога да бъда обичана, аз съм дефектна, нали, примерно за да си обясни липсата на грижа от към майката или от към бащата или липсата на присъствие. А сега искам направо директно да скочиме към моето детство и така... Ние сме говорили вече. Също нещо, което искам да кажа, е, че тези разговори не са единични. Тоест, за да стигне човек наистина до някаква резолюция и да успее да подълбае по-надълбоко, за да стигне до някакво разрешение в себе си и да се оттърси от чувство за срам или за вина. И съответно, за да може да получи шанс да работи с раната си от изоставяне, са нужни няколко разговора минимум. Тоест, от първия път просто се отключва вратата. Може би втория път се отваря вратата и вече такива разговори могат да бъдат емоционални. Нали, не се притеснявайте от това нещо, защото реално според мен са много важни, когато можеш да се отвориш пред майка си, пред баща си. Дори след толкова много години има значение. Да. Примерно, когато аз съм била малка, аз нямам спомени за тези факти, но майка ми и баща ми са заминали за Германия за 3 месеца и са ме оставили при баба и дядо. Аз съм била на 2 годинки и половина и преди да се извинявам и преди да задълбаваме тук, искам само да кажа накратко, че едно детенце, развитието му на 2 годинки и половина, то тък му се е освободил от усещането, че физически е свързано с майка си и започва да се усеща като самостоятелно същество. Да, ние заминахме, но не за 3 месеца. Ние заминахме за по-дълго, но нямаше как да те вземеме, защото нямахме квартира. Живеехме на хотел. Трябваше да работиме в театър и те оставихме на баба и на дядо да те гледат. Но ние не знаехме, че 3 месеца ще стоим без теб там, защото нямахме условията, за да можем да те вземеме. И това естествено сигурно е изиграла огромна роля. Ако си представите това, говорим за 70, не за 80 и първа година. В което нямаше фейстайм, нямаше телефони дори, имаше само писма, картички пощенски, които се бавеха с по 2-3 седмици. Реално ние не сме се дори чували по телефона. Дори не сме се чували с майката, майка ни, която гледаше детето ни. Да. И това беше и за нас ситуация, която ние не бяхме подготвени, не бяхме очаквали, а за детенцето сигурно е било някакво преживяване, което оставило следа. Добре, а вие как? Тоест, аз в един момент съм дошла при вас в Берлин. В един момент, когато ние поискахме вече да се ускорят нещата, за да получим жилище и театъра ни осигури квартира, веднага отиде тати, твоя баща, и отиде в София, замина за София със самолетите, доведе. И това беше много страхотно изживяване. Аз чаках на летището и просто не знаех как след 3 месеца, като си помисли човек, не е много време, но 3 месеца да си без детенцето си, което си бил винаги с него, откакто си го родил и си го обичал, и си го гушкал, и си го гледал, и си го хранил, и изведнъж липсва, няма го. И когато те видях, ти беше като някакво друго дете първия момент. Защо? Защото нямаше никакъв контакт между нас, изобщо. Седеше и ме гледаше само с големите очи. Познала ли съм те? Не знам дали си ме познала. Но не съм ти се зарадвала. Не се, беше много сериозна. Седна в колата отзад, когато тръгнахме за вкъщи, и през цялото време мълчеше. Нищо не казваше в първите часове. То на 2 годинки и половина аз всъщност тъкмо съм проговорила български, но съм говорила... Говореше съм, да. То 2 годинки и половина
почти 3. Защото всъщност ти 1 месец след като дойде в Берлин, навърши 3 годинки. Да. Почти 3. Да. Може да се каже 3. Добре, а как е протекло после следващите дни, седмици, месеци? Как съм се държала? Децата, аз така, моя опит с деца, с дете и с деца мисля, че децата бързо свикват с ситуациите, особено после се зарадва, разбира се. Ти имаше самостоятелна стая с твоето легалце, много играчки, разбира се, бяхме подготвили всичко да се зарадваш, да се чувстваш добре. И какво? На другия ден трябваше да отидем на работа. Нямаше кой да те гледа, няма там баба, дядо. Детската градина не беше още уредена. И те взехме с нас в театъра. Ние работехме като балетисти, балерина и балетист, моят съпруг и аз. И трябваше да направим тренинг в балетната зала. Съответно, детето го сложихме да седи отпред на един стол до пианото и 1 час това дете стоеше с наведена глава. Това дете, да. С наведена главичка и не смееше да си дигне главичката. Аз трябваше, това е моята работа, трябваше да тренирам. Не можех да отида. От време на време отивах, поглеждах я, пипах я, казвах и нещо, но общо взето беше мъчение. Аз чувствах, че беше мъчение за нея, съответно беше мъчение и за мен. Но това беше ситуацията, такъв беше живота. Да. После колегите идваха, говориха ти, естествено на друг език, ти нищо не разбираше, само гледаше оплашено, с червени бузки и големи очи. И не знам какво си преживяла. Не съм си давала сметката. Аз нищо, не съм плакала. Не си плакала, не си протестирала, не си бягала, не си се крила. И нищо. Абсолютно послушно, разумно, като послушен, голям, разумен човек. Което ми беше наистина странно, защото има деца, които веднага ще се разреват, че писнат, че избягат. Ти не беше така. И разкажи ми също, примерно, ходила ли съм на детска градина ли? Аз, понеже нищо не си спомням и искам някакси да вникна в мене си, в малката Надя, защо сега, като голям човек, съм изпитвала такъв наистина толкова огромен парализиращ страх, когато усета, че един човек има дори само потенциала, че ще ме напусне и аз, примерно, това между другото също е индикатор. Ако само вие сте напускали партньорите си, е твърде вероятно също страх от изоставяне да стои. Това само да го вмъкна. Но обратно към малката Надя. Малкото Наденце, да, уреди си детската градина, но това беше... Децата боледуват, като са малки, много често и ти често боледуваше. И когато беше болна, се е налагало на линия за щастие с съпруга ми, с твоя тати. Не сме били постоянно в вечер заети в спектакли. Единия си е бил винаги вкъщи. Не винаги, но често. Но е имало моменти, имало е спектакли, които и двамата сме били заети. И през деня, когато си била болна, сме те оставили също. Оставали сме ти сандвича на масата, закуската и сме ти казвали, ти сега ще стоиш вкъщи, ще гледаш телевизия, детското предаване, ние ще отидем малко да поработим и ще се върнем. Това е било и през деня. Mm-hmm. И това е закуската, имаш тук захапване, запиване и отиваме. Няма. Трябва да отиваме. Като се връщахте? Като се връщахме, ти си гледаше телевизия, лежеше си на канапето. Това няма никакъв проблем. Бях ли си изяждала храната? Да, беше си изяждала храната. Аз се смея, защото имаше един случай всъщност, в който може би няколко месеца по-късно се установи, но имало е такива, понеже това не е първият разговор, който превеждаме. Знам, че имало и друг път, нали, примерно вечерно време сте ме оставили да вечерям или вече съм била вечерала и сте тръгвали на работа, на репетиция или на спектакъл? Не, често така сме те оставили. Не, само когато си била болна сме те оставили през деня. Иначе вечерно време, когато сме те оставили сама и то не е редовно, това са били екстра, нали, случаи, когато сме били двамата заети, е било така, че в
5 часа трябва ние да тръгнем, за да отидем по-рано, да се приготвиме, гримираме, костюми и всичко за спектакъл. Я сама ли съм вечерала или... Ами ние сме ти давали да се нахраниш преди това, може би в 5 часа и в 5:30 в криватчето. И сме ти казвали, даже лампата сме оставили да свети. Много добре си го спомням това, въпреки че са минали доста годинки от тогава. Благодаря. Слагахме столове на криватчето и ти си лягаше и ние те цункахме и ти казваме, ние отиваме да поработиме с тати, ти ще спинкаш, ето тук няма страшно, има хора, обяснявали сме ти, така. Ти разбираше, нито си плакала. Дете... Не знам как си разбирала, но ти разбираше всичко. Нито си казвала, ма защо сега сама, не мога ли да дойда с вас, нито разправи, никога не сме имали разправи. Просто си тръгвахме, заключвахме, оставахме ключ на комшиите от среща, на нашите съседи и телефона и ги молехме, ако има нещо, ако чуят писък, крясък да плачеш, да се обадят в театъра. Никога не са се обаждали. Никога не е имало проблем. Само веднъж, когато си дойдохме вечерта късно, към 11:30, живеехме на партера, имахме големи прозорци към улицата. Твоята стая беше от към задния вход, но хола беше от към улицата. И те видяхме в тъмното вътре, беше седнала така свита на прозореца и по пижамка и ни чакаше. Съвсем спокойно. Седеше и си чакаше там на прозореца. Да. Като някакво гълъбче. Всъщност, след няколко месеца се разбра, че всъщност изобщо не съм яла. Аз и това не го помня. Помня само когато стана големия бум в къщи, защото баща ми откри зад... И на мен е срам да си го кажа, това е просто детската ми история и съм го правила. Това е било механизъм за справяне в моя случай. Аз съм си хвърляла храната зад гардероба. Не знам, явно е било, може би, някакъв знак на протест. Аз така си го обяснявам. Обаче ме е било страх да протестирам явно. Това е било страх. Директно. И затова аз мисля, че затова съм и мълчала. И съм изглеждала като послушно дете, защото най-вероятно съм се притеснявала, че ако не съм послушна, ще те върнем обратно в България. Да, или ще ме изоставят и там сама. Нали, има естествено тази апатия от нали, къде съм, какви са тия хора, нали, има едно такова, всеки реагира по различен начин в стресова ситуация, нали, това вече са реакции на нервната система, нали, ще е бягство, борба, замръзване или хареса име, но явно при мен е било замръзване и апатия. Което, между другото, все още тези неща си остават и в повечето случаи, примерно, когато аз реагирам лично, нали, може при вас да забележите също. Аз лично, като реагирам в стрес, замръзвам. Това явно е останало от... Сигурно си да. Но тук имаме всъщност... Да, и после да разкажем за малко по-натам, защото аз наистина не помня нищо, но помня когато вече бях по-голяма малко, може би 13-14. Спомням си много добре, че защото нали, вие продължихте с вашата кариера, аз почнах да ходя на училище вече в един момент, нали, по-голяма. И си спомням как веднъж аз винаги ви изпращах до вратата, като тръгвахте на спектакъл или на репетиция вечерно време. И спомням как ви изпратих до вратата и ви попитах кога ще се върнете. Да. Ти ме погледна странно. Странно те погледнах, защото това е години наред, нали? Ти си била сигурно 12, 13 или 11, не си спомня точно. Но след като ти беше толкова мъничка и никога не си питала и никога не си протестирала, изведнъж едно голямо порасно дете да пита кога ще се върнете, мамо и тати. И аз затова така странно те погледнах и ние винаги ти казвахме заключи вратата и дърпай ключа. И аз ти казах когато свършиме. Да. И аз си спомням, че този отговор направо в мен... Как да ви обясня? Сега... Аз явно съм чувствала някаква опасност или някаква голяма несигурност и съм питала
от това чувство, нали, от това място, майка си, кога ще си дойдат. Нищо, че съм вече боя голяма. Нали, явно в този момент е проговорило малкото момиченце, което мамо, Събрала тати, си смелост. да, къде от, нали, кога ще си дойдете? Аз едва ли съм питала просто така, защото съм нямала да, нали, small talk да говориме, но явно съм питала от... И получавам такъв отговор. Тоест, аз си спомням, че ти си ми разказал, че съм те погледнала злобно. Доста сърдито, да. Ядосано. Аз мога да кажа за тази ситуация, че нали, във всяко семейство, така как да кажа, винаги има и добрия и лошия родител от към страна на децата. Майка ми винаги е била по-мекия и не по-топлия, защото и баща ми е много грижовен и топъл и добър, но... Любящ, но майка ми винаги беше някакси не толкова критична. Никога не ме е осъждал, докато баща ми е много критичен, много осъждащ и много така трудно за задоволявано от към, нали, добра ли съм наистина, достатъчно добра дъщеря ли съм, гордея ли се с мен. И майка ми някак си винаги беше, каквото и да направя, усещах, че тя ме обича, че няма да я разочаровам с нищо. И затова в този момент, когато те тръгват и аз очаквам от нея отговор, който ще потвърди, че тя е на моя страна, че няма да бъда наранена. Тя с този отговор всъщност ми срути света. Аз не искам да звуча драматично. И сега е смешно, но наистина за мен, защото аз помня много добре това усещане. Защото аз помня усещането с каква надежда ви попитах. И отговорих и получих отговор, нали, малко леко смазващ. Но мили родители, взимайте децата си на сериозно. Взимайте такива въпроси. Ние като деца не ги задават. Децата не ги задават просто ей така. Стои страх. Стои наистина суров страх зад такива ни въпроси, зад плач, зад... И също трябва много важно да кажа тук. Този разговор няма за цел да събуди някакво чувство за вина в родителите. По-скоро и майка ми много добре разбира, ние сме говорили за това нещо, че наистина тези разговори са много полезни и за двете ни, защото когато имаме възможността да говорим за всичко, дори да е емоционално, когато имаме възможност да споделяме, защото аз съм при такива разговори ми се случва и да се разплача, нали? Или в последствие, когато обработвам след разговора, ми се е случило да усещам съжаление за това детенце в мен. И от тук искам да премина направо на 3 точки, които бих искала да ви дам, ако сте изпитвали наистина и се съмнявате, че имате рана от изоставяне. Нещата, които може да предприемете в случая, първото е да проведете такъв разговор с родителя си, примерно, или с човека, който ви е гледал, с баба ви, нали, дядо, който и да е бил там при вас. Защото това е време, в което не си спомняме добре какво е било, но може би живеем с последствията от такива неща и за един голям човек, за родителя или за околните, може това нещо наистина да не изглежда като нещо травматизиращо, да не е, нали, типичната травма, да не играе някаква роля и затова е малко така да е потиснато в бъдещето, но когато човек се разрови и получава така много добър поглед над нещата, на фундамента, върху който се градат после всички връзки, защото връзката с родителите ни стои в основата на всички наистина бъдещи връзки и това как ни е било моделирано отношение, нали, какво значи любов, какво е да обичам, какво е да ме обичат, това всичкото се моделира в първата връзка на един човек, което е връзката към майка си и баща си. Или който се е грижил за него. И тези неща после се отразяват в нас като възрастни и така вторият добър начин, след като примерно имало едно осъзнаване, че наистина има травматични дали са повтарящи инциденти, дали е само един инцидент. След като има такъв разговор, е хубаво също да
да поработите с детето във вас. Ако имате нужда от насоки, ще се радвам да ми пишете, да се свържете с мен. Имам цяла изградена система за работа с детето във вас, преродителстване. Много е полезно, защото в нас всъщност тези изживявания си остават запаметени в тялото. Изживяването ни като дори в утробата, преди да сме се родили, докато се развива мозъка, имаме запаметени изживявания на съвсем така първично ниво, но те остават, както после като се родим, като пеленачета, като бебета, като малки деца, като по-големи деца, като юноши. Всичките тези преживявания, ние няма някакъв ден или някаква граница, в която преминаваме и изведнъж сме големи хора и това, което е било и забравено. Не, всичко си остава запаметено в тялото ни. Затова, ако има неща, които трябва да се... Примерно, ако усещате, че имате нужда да си обърнете внимание от гледна точка на примерно, аз съм усещала така, че имам нужда от съжаление. Знам, че звучи странно, но от съчувствие, може би по-добрия израз е съчувствие, защото съм усещала, че има една част в мен, която е останала неразбрана, която е останала някакси в сенките, която е останала потисната. Аз не съм си спомняла никога с голямо удоволствие за детството си в Берлин, въпреки че няма точно нещо, което мога да посоча, което да ме някакъв инцидент, нещо шоково, нещо страшно, нещо много грозно и лошо като преживяване. Просто като цяло усещането ми е така тъмно и неприятно. Не обичам да си спомням за детството си. Но ако ме пита, човек ще каже, аз съм имала наистина добро детство, за което съм благодарна, защото съм имала грижовни родители. Така че, ако питате някой, нали, как ти е било детството и те ви кажат, прекрасно детство съм имала, не значи винаги, че не е имал повод за създаване на рана. Така, следващото нещо, което препоръчвам е работа с убежденията, защото едно дете, което израсне с родител, който отсъства, поради каквато и да е била причина, както в началото казах, развива убеждения за себе си. Аз не съм достатъчно добър, аз не мога да бъда обичан и така нататък. Работа с убежденията, след което работа с откриване на основните ни нужди и потребности. Тоест, когато сме малки, и също това нещо може да бъде работено с детето в нас, защото когато сме малки, имаме нужди, емоционални нужди в повечето случаи, но и физически, може би, от близост. Но емоционалните нужди наистина да усетиме свързване и да се усетиме в безопасност, защото само когато едно дете се чувства в сигурност и безопасност, може да се развива пълноценно. Ако не усеща безопасност, то е заето да е свръхбдително, заето е да наблюдава ситуацията, т.е. заето е да оцелява психически. Така че и за мен винаги е важно първо да се работи над убежденията, защото когато работиме с нуждите, може да се саботираме при откриването и при изработването на нови стратегии за удовлетворяване на нуждите. Така че мисля, че надявам се, че този разговор да ви е бил полезен, да е бил добър пример. Това е един само малък отказ от една поредица от разговори, които ви желая да имате с вашите родители, защото наистина остават в нас неща недоизказани, недоизживяни, които заслужават да се обърне внимание. И за това ви желая да бъдете осъзнати.